На 22 октомври ученици от 11 и 12 клас на професионална гимназия по механоелектротехника в Пирдоп посетиха Дни на кариерата 2024 в Технически университет София. Това съобщиха от учебното заведение в социалната мрежа. Там учениците се запознаха с дейността на световни и български компании с внедряването на нови технологии, както и с перспективите за успешно кариерно развитие. В разговори с представители на тези компании учениците получиха предложения за участие в стажански и практикански програми, както и насоки за кандидатстване за редовни свободни позиции. От професионалната гимназия отправиха благодарности за поканата и сътрудничеството към доцент доктор Агата Манолова, декан на факултета по телекомуникации в Технически университет. Това посещение беше част от съвместните инициативи между професионалната гимназия и Технически университет.